На 9 декември православната църква почита света Ана, майката на Дева Мария и баба на Исус Христос. Историята й е удивителна. Ана и съпругът й Йоаким дълги години нямали деца. Това било голяма мъка, но те не се отказали от молитвите си и от надеждата. И Бог чул молитвите им. Родила се Мария, бъдещата майка на Христос. Малко хора знаят, че света Ана не просто родила Мария, а я възпитала с любов, мъдрост и добродетели, подготвяйки я за най-великата мисия в историята. Затова и в православните икони я виждаме с малката Мария на ръце, символ на предаването на вярата и духовните ценности от едно поколение на друго. Празникът на света Ана е време за размисъл, за семейството, за родителите и бабите и дядовците, за силата на молитвата и добрината. В православните храмове се палят свещи и се отправят молитви за здраве, за закрила и за благословение на дома и децата. Тя ни учи, че чудото идва чрез вяра, молитва и постоянство. Света Ана е пример за това как семейството може да промени света чрез любов, търпение и грижа, които се предават от поколение на поколение.